Тръгваме за Турция. Аз, моя Мил, Светло администратора, Светло Вуцов тук отзад, другия куфар и шофьора Чичо Гошо. Има още един куфар, който ще вземем на Пазарджик чак, Родост, по пряко Хубавеца. Потегляме, там отбора ще проведе подготвителен лагер от 11 до 1. Ние тръгваме сега, за съжаление малко времето е неприятно, дъждовно. В сравнение с това, което беше до вчера, хубаво, приятно, слънчево, топло. Тръгваме на дъжд, надяваме се в Турция или по-точно в Кюрклер, близо до Алания, времето да бъде още по-добро, да може отборът да се подготви по-добри условия от тук. И така, потеглихме. По пътя трябва да срещнем една друга кола, която е главното медицинско лице на нашия отбор, Денис Йомас, и разбира се, нашия президент, Венцислав Стефанов. И така, отиваме до Пазарджик за Родост. Настигнахме шефа, обаче времето е уникално. Мъгла, силен дъжд, не е изключено още някъде да има и снеговалеж. Ще видим как дойде, пътуваме за Ерол. Ало! Минахме тунелите. Не, лъжете, току-що минахме тунелите. Его, област Пазарджик, минаваме тук. Община Септември. Всеки пътет да лъжи, бе. Лъжете, що да те лъжат и нормален? Акото няма. Два и половина, бе, 1,40 тръгнахме. 1,40 потеглихме. И не се движиме, то знаеш какво е, мъгла, дъжд. Там вали ли, питам? Там вали ли? Да, бе, аз ще изчакаме. Да, бе, той и президента ще чака. Да, вече ще чака и той. Добре, чакай тогава, като дойдеш там и ще видиш кой кара. Президента кара. Ай, тръгвай да ни чакаме, бе, брат. Ай, че е гаден пътя. Пътя е много гаден, много вали, много вятър, мокро. Добре, бе, стой си там. Ай, чао. Аз съм всичко базикаме, брат. Отбиваме да вземем и третия куфър за колата. А той тук не? Всеки момент да не. Всеки момент ще дойде. Къде изчезна това? Кой? Ююк, баба. Кой, бе? Ерол ли? Същия. Дай мандарини тук на нас, бе. Си баща ти даде и веднага. Това го сложи някъде от задни чули. Пред ме седалката малко. Бе, добре си. Чакай, сега ще огромне. Сега ще ме гръмне. Мрудни малко седалката. Кой е? Ми направи го, бе, да, ева. Чакай малко. Падна, бе. Помощ трябва ли? Майка му неба. Помощ трябва ли? Аре, бе, брадо, е. Его последния куфър, хапва си. Какви сърбите ядосаха, бе? Що? Какво поръчваха? 4 задници, 5 кюфтета и не знам що. Ерол, се отбия майката на Пазарджик, бе. Малко сме го. Ей, са треньора, като те види с това, направо глава. Кой? Кой? Втория ти баща. Той не пее в хора. Вземахме хубавеца. Его хубавеца. Ох, как си пие сладко. На здраве. И тръгваме. Обаче скри от баща му ковата в джоба да не го види. Да не го види. Нищо. Той баща му ще разбере, ще види. Той има фейсбук. Има ли баща ти фейсбук? Да. Значи, ще види. Много модерен. Модерен, браво. Тръгваме, спирка в бурса за спане и на следващия ден продължаваме вече към
Къде Камерата продължаваме? малко ма срам. Към лагера, що да е срам? Ти не обичаш камери. Ти за едно шампанско и вече интервю не могат да ти вземат. Те обичат мен. Плана е да спиме в Бурса и оттам вече тръгваме надолу към Тюрклер на следващия ден. Демек днеска 10 на 11 да пристигнем преди отбора. Отбора рано сутринта в полунощ тръгва сега за Турция, за Истанбул с клубния автобус и оттам хваща самолет за Анталия. Аз съм твоите подарни, без семка. Хубави ли си? Как ти ги дадоха хубаво, как няма да ти харесат? Това е премията за първия пулс. Наближаваме границата. Героите си изморени. Героите са уморени, спинкат си, е само 4,20. Въпреки това, все пак тренирахме, днес имаха тренировка, нормално е да са малко изморени. Тяло виж, хубавец как си легнал в черната тениска. Мамин златен. Ето има далечината, което е всъщност близо е границата. Гърция, Демека е тясно. Добре, че не се виждаш докато сме без светлина. Вече сме в Турция. Майди, трябва да спреш видеото вече. Няма да спирам нищо. Заради тебе няма да спирам, защото заради тебе щехме да минаваме с кедър, както каза Жоро. Ти си виновен, каза. С тебе винаги става такива работи. Еми казва, че за всичко си виновен. Винаги като стане нещо, ти си винаги в колата. И ти си го признал, че е така. Не го отричаш. Та вече сме в Турция, имахме малко премеждие по границата, но за щастие вече всичко е наред. Денис, нашия доктор, физиотерапевт, дойде, преведе, знае турски, твой приятел Денис. Е тук в тъмницата, къде не се вижда. С превода дойде, помогна и минахме някакви дребни неща стари. Каза доктор. На Жоро старата кола и така, общо взето вървиме към Бурса в момента. Така да е. Жоро шофира, не вървиме, нали Свет? Караш още. Аз много се радвам, че пътувам с Бате Георги. Да сложа неговите чорапи. Какво каза? Той говори. Какво каза? За кой си чорапите? А? На кого си чорапите? Моите. Своите. Защо искам да пътувам с тази кола? Каза на лоши кола, брат. Насилиха ли се? Да. Изкараме да мисли. Виждали си го? Вижда се всичко. Военно, затова съм ти пуснал светлина, да можеш да си кажеш какво имаш да казваш. Ще го караме. А? Салвадор ли? Или Хорхе? Хорхе. Колко? Или Жушко? Или Жорж? Вече Жушко. Жорж? Вече сме в Истанбул. Посока Бурса. Спите ли? Не спът. Всичко гледано е тихо. В тъмницата нищо не се види. И сега трябва да минем моста, какво беше? Кьопрюсю, който не знам какво от трите моста е. Не е под мостовете, не съм проверявал, но пътуваме.
установи, че моста не се казва Кюпрюсю предния, ами това си е мост на Турция, но незнанието на езиците води до такива дефекти. Сега минаваме още един тук. Гледам от всякъде ще си мине по него. О майка! Още един красавец. Пиш пауза и трябва да заредиме, защото горивото замина. Добавяме така малко да отвориме, да влеземе. Малко въздух. На 350 км сме от Анталия. Малко остана. Отказахме се да спим в Бурса и така продължаваме. Ще да видим ако има експресо случайно. Ами виж. Еспресо? Експресо. Йока. Йок. Ми еспресо. Сега ще видиш. Сега ще видиш. Хом еспресо. Нещо не е щастлив. Караш го да работи. Сега ще българиме малко. Еспресо няма. И в случая сами ще си направим еспресо. Не знам, електрисити. Електрисити? Електрик? Покажи му щепсел. Покажи му щепсел. No. This. Espresso. Еспресо. Лаваца. Чакай. Разбира се. Някой да зарежда. Трети опит в майка и баща. Тръгна. Имате ли еспресо? Нямаме еспресо. Еми ние ще си направим. Да. Малко е студено. Малко духа, много вятър. Часът е... Колко е часа? 2 без 10. Яке не мога да спаси тогава. За доброто. Яке не може, то виж какво течение става, като створени прозорци. Аз така спи от 20 минути. Пътуването продължава. Така спавика от 20 минути. Въпросът беше да влезне въздух. Малко свеж въздух. Е, сега вече влезоха и мечките. Айде, ние продължаваме. Малко ни спряха. Чичо Гош отиде с паспорта. Оп. Какво разправя? Всичко нормално. Издържахме проверката и продължаваме. На колко сме? 200 км. 200 км от Анталия. Още 100. То не остана. Вече сме в Анталия. Някои спът, други не. Отбора мина преди
преди малко е минал границата с Турция. Специални благодарности на Мечо, на Ахмет Ахмедов за съдействието там, с превода, за помощта, тъй като английски, както ние знаем турски, така и те знаят английски. Но нещата са се получили и всичко е минало гладко. В момента отбора пътува за летището, където трябва да си хване самолета и да пристигне от порядъка на 11 часа местно време в Анталия. След като пристигне, има около час и половина с автобус до хотела в Тироклер, Алания. Ние сме в Тироклер, минахме табелката, след една минута сме и на хотела. Разбира се, и тук не се разминахме с дъжд, но има и много силен вятър, но това са част от обстоятелствата. Важно е да свършим работа. Ние сега ще разтоварваме багаж и лягаме да почиваме и така ще се видим в следващото видео.